Берое се оттърси от първоначалния натиск, който Локомотив Пловдив, моля да ме извините, се опита да начин да открият резултата. Трябва Берое да реагира. Димитър Илиев, много добро подаване, изглежда това. Получи се серия от рикошети. Димитър Илиев. Това е грешка, която дава началото на контратака. Центриране, което към този момент е изчистено. Годой в наказателното поле между двама му бе трудно да вземе такава позиция, която да му позволи да отправи удар. Пета минута от началото на матча. Локомотив Пловдив прекарва по-голяма част от времето в половината на Берое. Не, че има някаква полза. Гора. Димитър Илиев опита се с едно докосване и да кажем и липсата на кой знае колко варианти пред Радослав Пенев костваше загубата от сините и също бе затворен Винисиус Белоти от двама футболисти в черно-бяло. Атаката и на гостите обаче няма да се развие на терена. Иначе видяхме преди малко и на първи опит, защото се рискуваше да се стигне до доста тежка контузия, но все пак нарушение, добър авантаж. И вече решението от този момент нататък е изритана напред топка, с която вече с глава не го направи обаче. Да намери Хуан Карлос Пинеда. В този момент доста